Здравейте, приятели! 25 юли 25-та година. Какво ни носи този ден? На всички. Пускане. 8. 8 е числото на лидерството, на ново начало също така, на неограничени възможности, на безкрайността, осмицата, на богатство под всякаква форма. Пускане. Какво ви казва думата пускане? Кое е първото нещо, което идва при вас, като чуете думата пускане? Пускаме се по течението. Пускаме неща, които не ни служат. Пускаме това, което държиме и мислиме, че е единственото нещо, което ще ни спаси в дадена ситуация. Или просто пускаме стари навици. Пускаме закоравено мислене. Какво е нещото, което се изисква от вас да пуснете, за да се отворят вратите? Какво е нещото, за което мечтаете и искате да се случва с леснота и лекота, а нещо друго не пускате, защото всичко е свързано в Вселената. Когато стискаме и искаме нещо по наш начин да се случи, или просто се държиме за старото, не пускаме това, което е, тогава ние спираме това, което ще дойде, да дойде. Къде не пускаме? Отседнете с тази карта. Помолете се, попитайте. За всеки от нас пускането означава нещо различно. Всеки от нас минава през нещо различно. И пак, пускането е пускане. Къде държиме нещо, което вече не е наше? Защо не искаме да пуснем? Блокирането става, когато не пускаме. Вселената не може да дава. Когато ние държиме и казваме, искам всичко това да остане така. Или искам тази ситуация да бъде по начина, по който аз я виждам. Знам, че така ще стане. Само Господ знае как ще стане ситуацията. В много моменти от живота ни се изисква да пуснем. Вълшебен ден!